Оле, то няма такова, бе. Няма оцелване. Ще ти стане. Чакай да снимам. Чакай, стой, седи мирно. Как да отворя уискито да такова? Ами ето ви, виж това става. Аз трябваше да донеса повече такива дървени писамки, ама не знаех, че няма да има. Не щях го зареда. Еми, виж какво? И утре е ден. Да. Не, утре не е ден за бладисване. Ние такова, защото ще бъде съби днеска. Ще фахилим. В събота. Много го изкриви, Гери. Няма нищо, това ти е първи опит все пак. Нали? Трябва да ти дам игличка, нали Пети? Не, само запалка вече, игличка не трябва. Чакай, аз се прибра. Не, то си е получено. Няма, той ще стопи във воса. Краката му заболяха. Знаеш какво си мисля сега? От всяко едно, изви по едно е така за въртулка. За врантулки ли искаш? Аз мислих нещо по... Тук има запалка. Добре. Още по-го завърти. Мислиш, че мога? Можеш. Кръзократе ти отпречат. Добър ден. Добър ден. Така, ето Бето, сега ще покажеш друго. На едночко ли само? Да. Тя Бетито е тренирала. Ето. Чакай на две. Аз няма. Искаш ли тук там да не такова да може... Слагаме го сега малко, трябва да е по-често. Айде, нагрявай там. Нагрявай Как да го, то взе текне. фотоапарата Напърцаваш и гледаш и така като на единичка да ти текне. И твоите станаха като египетски. Да. Като египетски. Сякаш го бъде съм златно. Виж какво смело обаче върти. Искам да ти кажа, че все едно нещо не правя. Къде ти е фотоапарат? Е, там на зелената маса. Чакай. Аз имам толкова, защото Не, нарисувай ми точки нещо. мускулна треска ме хвана. Знаеш колко е проблем? Облизи се не. Така. Аз ще я повидиш тогава снимам. Аз то се работа плезне. Не е такова актуално, не е автентично, как да кажа? Не, все едно съм седнала да понтирам, че работа, ако не Да, съм да. оплезена. Ако не си облизи. Това да се запали. Още малко Бето, трябва малко повече нагряване. Ма това се запалва отгоре. Чакай, май чува. Ми стигат му толкова точките. То почна да е давай. Трябваше да напиша Лески шампион да бъде съм на Ето, Джули. Чакай, аз ще дам, Джули, аз ще й дам от... Кери, защо не правиш